Миналата седмица започнахме да говорим за почита, почит и колко е важно това за нас като християни, защото почита е културата на Небесното царство. И миналата седмица знам, че някои хора споделиха и ми казаха, и знам, че за много от вас беше новост да видите връзката между наградата и благословенията, които получаваме от Бог и почита. Че всъщност те са много свързани. И четохме няколко интересни примера и това, което разбрахме е, че Бог иска не просто да му се покоряваме. Бог иска да го почитаме. Защото ти можеш да направиш това, което ти е казано, но да го направиш без почет, без уважение в сърцето си. Нали, тези, които сме родители, много добре знаем, че това се случва в взаимоотношенията ни с нашите деца. Ние, ако сме успели, нали, първото ниво е да успееш да научиш детето си да те слуша. Както Библията казва, децата да се покоряват на родителите си. Това означава, като кажеш на детето си, направи еди хво си, то да отиде и да го прави. Или направи еди хво си, то да не го прави. А ако в това не успееш като родител, ще имаш големи проблеми. И Библията казва, че това зависи от нас като родители, да научим децата си да бъдат покорни. Обаче това е базовото ниво. Ако научиш на детето си само това, добре е, но то пропуска, ти го лишаваш от нещо още по-важно. И това е да има почет. И толкова често се случва, когато ние казваме на децата си, отиди и го направи, отиди си в стаята, примерно, или оправи се в стаята, и то тръгва. Нали? И тръгва, прави го, обаче отношението му е на неуважение. На бунт, на аз не съм съгласен с тебе, аз се бунтувам също, това е неуважение, липса на почет. Което означава, че ти можеш да бъдеш покорен без да има почет. Което означава, че ти дори можеш да се покориш, но ако нямаш почет, пак ще изгубиш наградата. Да, ако се покориш, няма да носиш лошите последствия на твоето непокорство, но ще пропуснеш наградата. И Библията ясно ни показва, и ако погледнете от Битие до Откровение и четете всякакви различни истории, ще видите колко е свързано благословението на Бог в живота ни с почитта ни към Него. И ще разгледаме тази вечер и следващата, защото не мисля, че ще успеем да говорим за всичко тази вечер, но ще видите, че това не зависи само от почитта ни към Бог. Когато почитаме Бог, има награда за нас от Бог. Но когато почитаме и хора, това също е свързано с награда в живота ни. И също говорихме за няколко случая. Единият беше, когато Исус отива в родния си град. И как понеже хората там са го познавали като детето от съседната къща, като дърводелеца, от който са си купували столове и маси. И как те не са го уважили, те не са почели, те не са разпознали, не са оценили дъра на Бог в него. И поради това, че те не са оценили и не са почели дъра на Бог в него, те не са били благословени и те са пропуснали изцеленията си. И мен страшно много ме впечатли, когато прочетох точно това, че Исус не успя да изцели много хора. Не поиска, не да каже, щом не ме уважавате, няма да ви изцеля. Не, той не можа. Което означава, че тяхната липса на почет увреди тяхната способност да вярват, което ги лиши от благословението на Бог. Понеже те не разпознаха дъра, не го почетоха, те си казаха, кой се мисли, че е той, бе? Той е просто... пред тях е било нещо необикновено, обаче те се отнесли като към нещо обикновено, като към нещо посредствено. И може би, не знам дали ще успея този път да говоря, може би другия път ще говоря за това, но това е много важно, защото ако понякога не успееш да почетеш и да разпознаеш дъра в някой, който Бог е вложил в него, ти можеш да си около най-помазания човек и нищо да не прихванеш от това. Това може да е най-помазания човек и чрез него Бог да може да те благослови, обаче ако ти го приемеш като нещо обикновено, ти ще пропуснеш. И затова темата с почита е толкова важна. И ще продължим днес с един пасаж от Матей 10 глава, от 40 до 42 стих. И това са отново думи на Исус. Той казва, който приема вас, или дори позволете ми да заменя тая дума с почита, защото четейки контекста, говорим за това. Когато ти приемаш някой, ти си гостоприемен, отнасяш се уважително към него. Или който приема вас, или който почита вас, приема или почита мен, а който приема мен, приема онзи, който ме е изпратил. С други думи, когато хората почитат вас, те почитат мен. Ако те почитат мен, те почитат Бог, който ме е пратил. Който приема пророк заради това, че е пророк,
ще получи награда на пророк, и който приема праведник заради това, че е праведник, ще получи награда на праведник. Който даде чаша студена вода на един от тези най-скромни мои последователи, друг превод казва на най-малките, заради това, че той е мой последовател, истина ви казвам, той със сигурност ще получи наградата си. И вижте тук нещо много ключово. Исус казва един вид, който направи нещо уважително, който почете, тук се казва като пример, който даде чаша студена вода на един от тези най-малките, тук не се казва да му дадеш нещо или да го почетеш, защото той го е заслужил. Каква е причината? Да го почетеш просто защото той е дете на Бог. Защото ние живеем, и това е едно предизвикателно откровение, което се надявам да видите тази вечер. Ние живеем в култура, в която ни се казва, ако искаш да те уважавам, ти трябва да си го заслужиш. Докато Божието Слово ни казва, ти трябва да уважаваш, защото той е Божие дете. Трудно, а? И по-късно ще видим, че се казва дори, ти трябва да уважаваш някой, защото той има позиция на авторитет. Доста предизвикателно. От това е, което Божието Слово казва. И може би някой вас ме слуша и каза, Дани, това е толкова непрактично, за какво ми говориш? Нека ви споделя, и аз не го харесвам. И на мен ми е трудно това слово. И аз имам да израствам, и аз проповядвам и на себе си, защото е много лесно да уважаваш някой, който си го е заслужил. Много е лесно. Обаче изключително предизвикателно да уважаваш някого, въпреки това, което прави. Но това е, което Божието Слово казва, и ще видим това тази вечер. И когато тук се говори, нали, който почете, приема пророк, заради това, че е пророк, какво означава? Който приема този човек поради позицията, която има, ще приема награда на пророк. Тук се говори не просто за служението на пророк, но става въпрос за духовни авторитети. И между другото, има три категории хора, които ние ще срещнем и срещаме в нашия живот. Тези три категории хора са хора над нас, хора, които са лидери над нас в някаква категория. Това са хора, които са наши връстници, с които сме на равно ниво, както искате го разбирайте, било то социално, на работното си място, в училище, приятели и така нататък. И също други, за които ние се грижим, нали, тези по-малките хора, в чието живот ние имаме някаква водеща позиция. Тоест, това са трите категории. Хора над нас, хора, които са на нашето ниво и хора, които ние оказваме грижа за тях, ръководим ги, хора, които са зависими от нас, хора, които, над които сме поставени. И когато уважаваме всяка една от тези категории хора, разбираме, че ние получаваме определена награда. Защото Исус казва, че когато го правим за тях, ние го правим за Исус. Когато го правим за тях, ние го правим за Исус. А когато го правим за Исус, ние го правим за Бог. И ако ние почитаме Бог, Бог ще благослови нас. Това е, което Библията казва. И ако говорим за първата категория хора, хората, които са над нас, нашите лидери, има четири вида власти в този свят. Ако си водите записки, може да си ги запишете. Четири вида власти. Първата власт е държавната власт. Това са всички държавни власти, като почнеш от министър-председателя на нашата държава до полицая, който ще те спре на пътя, защото си карал с превишена скорост. Нали, кметове, всеки, който има някаква държавна позиция. И понякога, четейки Божието Слово и говорейки за тези неща, понякога на нас ни е трудно да разберем това, което ни се казва, защото ние живеем в едно управление, което е различно от контекста, в който е писана Библията. Ние живеем в република, демокрация. Обаче Божието царство не е демокрация. Затова се казва Божие царство. Бог е цар. И ако ти се опиташ да се свържеш с Бог, с твой демократичен ум, ще се разминете. Няма да може да се свържете, защото Бог е цар. В царството има иерархия, власт и ред. Това е неговото царство. Така че това е първата власт. Втората власт е семейната власт. Библията ни казва, че мъже е главата на семейството, жената трябва да уважава мъжа си, децата трябва да почитат родителите си, ако са малки деца, те трябва да им се покоряват. Третата власт е обществена власт, това са примерно директора на работа, твой учител в училище или преподавателът ти в университета, или ако тренираш нещо, твой треньор. И на четвърто място е църковната власт. И това е, което Исус визира в този стих, когато казва за наградата на пророк. Та, Библията ни казва нещо изключително предизвикателно, и това е, че всяка власт е от Бог.
Казва се, че всяка власт е от Бог. Това обаче не означава, че всеки, който е на власт, е богоугоден. Правите ли разликата? Всяка власт е от Бог, но това не означава, че всеки, който е на власт, е богоугоден. Това не означава, че всеки, който е на власт, и Бог одобрява този човек. Да, идеята за власт е от Бог, позициите на власт, това е идея на Бог. Но това не означава, че всеки човек е богоугоден. Това не означава, че Бог одобрява всеки човек, който е на власт, и това, което прави. Та нека почнем да поговорим за всеки един от тях. На първо място да поговорим за държавната власт. В Римляни 13 глава, 3 и 4 стих се казва: управниците вдъхват страх не от тези, които вършат добро, а от тези, които вършат зло. Ако искаш да не се страхуваш от властите, върши добро и ще получиш тяхната похвала. Защото те са Божии служители, които трябва да работят, които работят за твое добро. Чухте ли края на този стих? Защото те са, какво? Божии служители. Сега, може би някой от вас сте много предизвикани тази вечер. Някога да си поглеждал твой министър-председател и да си дал сметка, той е Божий служител. Кой бе? Той ли? Аз ви казах, всяка власт е от Бог, това не означава, че всяка власт е богоугодна. Но тук се казва, че те са Божии служители. Други въпроса дали се държат като такива. Това означава, че всеки един човек в държавна власт е призован да бъде Божий служител. Спомняш си, един пастор разказваше как веднъж се запознал с един полицай. Той не бил вярващ. И пастор му казал: аз имам толкова много те уважавам. Толкова много те уважавам, без да те познавам, просто те уважавам заради позицията, защото Библията казва, че ти си Божий служител. При което полицай казва: чакай малко. Това сериозно ли го пише в Библията? Че аз съм Божий служител? Той казал: да, пише го в Римляни 13 глава. Това ще си го татуирам на гърба. Вече няколко дни се чуда какво си татуирам на гърба. Това е. И каза, след две седмици го срещам и наистина отзад се татуирал Римляни 13 глава. Че той е Божий служител. Сега, разбира се, това не е достатъчно, за да влезе в небето. Но и това е едно откровение. Божий служител. И приятели, точно това е причината, поради която трябва да уважаваме властите. Това не означава, че винаги ще одобряваме това, което правят. Това не означава, че ако те вършат неправедност, ние трябва да одобряваме тяхната неправедност, но ние трябва да почитаме и да уважаваме властите. Точно за това, ако си син или дъщеря на Бог, не може да си позволиш да влезеш в Фейсбук или в социалните мрежи и да пишеш неуважителни неща за твоите управляващи. Може да критикуваш тяхните действия, обаче е толкова грозно колко бързо хората от критика на действия преминаваш в личностни нападки, обиди, унижения. И се моля и ви призовавам и тая вечер много директно ви казвам, ние като църква не трябва да си го позволяваме. Отново, може да критикуваме действия, това не е правилно, това не е добър подход, това е, примерно, корупция, това е корумпирано, това трябва да се промени. Окей, няма проблем. Но не и да унижаваме и да събаряме личността на някого. Ние сме призовани да почитаме властите. Помнете, те са Божии служители, защото всяка власт е идея на Бог. Затова, когато спре полицая за превишена скорост, не почвай да му говориш грубо, не почвай да се заяжа с него, уважавай го, той е Божий служители. Не може да си позволим да бъдем груби с полицаите. И когато те спрат за превишена скорост, това не е момента, в който да вързваш дявола. Това е правилният момент, в който да почнеш да се молиш за милост. Властта е Божия идея. Също се казва, давайте на всеки, 7 стих, давайте на всеки дължимото. Чуйте сега колко е интересно. Давайте на всеки дължимото. Данъците на тези, на които дължите данъци. Стига бе. Да си плащам всички данъци. Това не е моя идея. Аз не проповядвам това, което аз мисля. Просто ви чета какво казва Божието Слово. Такси на тези, които дължите такси. Уважение на тези, на които дължите уважение. И почести на тези, които дължите почести. Какво се казва тук? Давайте дължимото само на тези, които са добри?
давайте дължим не само тези, които са си го заслужили. Това ли се казва? Не, казва се, давайте на какво? На всеки. Всеки означава всеки един. Данима, означава ли, че трябва да почитаме тези, които са зли, тези, които вършат неправда? Нека видим какво казва Библията. 1 Петро, 2 глава, 17 стих. Бойте се от Бог и почитайте царя. Бойте се от Бог и почитайте царя. Знаете ли за кой цар говори тук Петър? По времето, когато той го пише, знаете ли кой управлява? Управлява Ирод Агрипа. Това е бил един зъл цар, който е започнал да избива християните само за да спечели одобрението на юдейските лидери. Представете ли си? Представете си, примерно, България ни мрази. И нашия министър-председател да каже, сега, за да мога да спечеля уважението на хората и да не ми свалят правителството, аз ще избия всички тук в църквата, за да мога да спечеля одобрението на българите. И апостол Петър казва, почитай царя. Ама ти не знаеш кой е Бойко Борисов. Ти не знаеш кой е президента Радев. Ти не знаеш те какви неща вършат. А ти не знаеш какво е да живееш по времето на цара Грипа. Отново повтарям, не казвам, че се съгласяваме с всичко. Не казвам, че се затваряме очите за злото. Не, ние трябва да говорим, когато нещо е неправилно и е зло. Но ние не можем да си позволим да бъдем неуважителни и да не почитаме. И скоро попаднах на една история, която много силно ме докосна. И в нея се разказва за една църква, която... Това е истинска история. Която 10 години подред е била някъде около стотина човека. И човека, който разказваше тази история, беше казал, че всъщност той е бил част от тази църква, но после служението му така се е развило, че той е започнал да проповядва на други места и от години не е ходил в тази църква. 10 години наред тази църква е била стотина човека. И след няколко години, след 5-6 години му се обаждат от тази църква и го канят да говори. И когато той отива в тази църква е 1000 човека. Пръщи се по шеловете, хора са правостоящи и той ти казва, пастор, ела тук и ме кажи веднага, какво се случи? Аз спомня, тази църква беше 100 човека, какво направи, какво се случи? И той казва, виж, това, което се случи, не знам как да го обясня, но в един момент аз бях толкова раздразнен от оплакването на хората и от това, че говореха неуважително за нашите управници и постоянно търсеха начин как да укрият данъци, че една неделя се изправих пред тях, изкарах Римляни 13 на стената, на видеостената, прочетохме стиховете и се обърнах и им казах, как смеете да не уважавате Божиите служители? Им казах, това като църква не можем да си го позволим. И казах, тогава отидох при кмета и му казах, това е било в края на годината, и го е питал, искам да ми кажеш, коя е най-голямата нужда, която има в момента града и за която не сте имали пари в бюджета? И тогава той му казал, ми има нужда да се купят едни специални шлемове за пожарникари, които струват около 17 000 евро. И тогава той каза, аз се върнах в църквата и казах, църква, Трябва да променим нещата. Ние не можем да продължаваме да показваме неуважение към нашите лидери. И казал, това е нуждата, това са парите, които трябва да съберем. И те 100 човека са събрали над 17 000 евро. 100 човека са събрали над 17 000 евро. И тогава каза, аз се обадих на кмета и отивахме и той знаеше какво ще се случи. И беше събрал всички управляващи фигури на общината. Ние им дарихме това дарение. Казахме им, че ги уважаваме. Това беше невероятно за тях, че ние го направихме. Те закупиха тези шлемове за пожарникарите. И 9 месеца по-късно, когато ние откривахме новата си сграда, всички тези ключови лидери на града бяха там. И каза, от този момент хора започнаха да се спасяват. Всички пожарникари бяха там и от този момент хора започнаха да се спасяват. Защо? Защото когато почетеш, с това идва награда. Амин. Втората категория на хора, които са над нас, това е семейната власт. В Ефесяни 6 глава 2 стих се казва, почитай или уважавай баща си и майка си. Това е първата заповед, в която има обещание. Тоест, тази заповед пристига с обещание. Какво е това обещание? И то е, за да благоуспяваш и да имаш дълъг живот. Тоест, уважавай, почитай баща си и майка си и ето двете обещания. Ще имаш успешен живот и ще имаш дълъг живот. Има ли нещо по-добро от това да имаш успешен живот и да имаш дълъг живот? Това е вау, нали? Невероятна награда.
За съжаление, ние живеем в едно общество, в което ни обучават да не почитаме и да не уважаваме родителите си. Затова ние като родители толкова държим да научим децата си да ни уважават. Не защото ние сме някакви егоисти и се храним, нали, искаме да се чувстваме значими от уважението на децата ни. Не, не е това причината. Ние осъзнаваме, че те трябва да се научат да ни уважават, защото от това ще се определи дали те ще имат успешен живот и дали ще имат дълъг живот. Аз искам моите деца да са успешни и да живеят дълго. Има ли родители, които искат това за децата си? Това означава, че ние като родители сме длъжни да ги научим да ни уважават. Това е което Библията казва. Причината, поради която аз уча детето си на Божието Слово, не е защото искам да извлека нещо за себе си, а защото ги обичам и искам те да имат добър живот. И точно за това, родители, ни трябва да внимаваме какви филми гледат децата ни. Защо? Ами защото дори тези детски на пръв поглед невинни филми понякога показват деца, които се отнасят изключително лошо и неуважително към родителите си. Дори преди време с съпругата ми решихме да започнем да показваме да гледаме филми с нашите деца, които са добри филми, и си казахме, бе, много от съвременните филми са ужасни. Дай, я да погледнем някои от старите български филми. И когато, не знам какъв филм пуснахме, даже не се сещам точно, Синьо лято, и като пуснахме една серия, в един момент се спогледнахме и казахме, това е ужасен филм! В този филм учат децата да лъжат, да се крият, да крадат от родителите си, да са неуважителни към родителите си. Нали си казваш, това не е добър филм! И казахме, повече такъв филм, няма да пускаме епизоди от този филм на децата си. Ние не искаме. И много от тези филми показват как децата са неуважителни към родителите си, как ги се отнасят към тях като към някакви глупави, някакви хора изостанали. И накрая те пак получават каквото си искат. Получават си колелото, което са искали, наградата, която са искали. Това не е урока, на който искам да уча моите деца. Затова филми, които се считат за детски, пък да не говоря за тинейджерски, там е пълна напаст. Ужас! И знам, че ако вие предприемете такъв подход, много хора ще кажат, ама вие сте твърде крайни. Това е твърде крайно. Как може да сте толкова изостанали за културата ни? Отново, искам да ви попитам. Искам да ви покажа, ако вие си мислите, че съм краен, вижте какво казва Второзаконие 27 глава 16 стих. И всички деца да слушат. Проклет, значи, едно е съседа да те прокълне. Нали, там да те напсува, да ти каже нещо, да не ти пука. Обаче Бог, когато каже проклет, това вече е страшно. И Бог казва, проклет, който се присмива на баща си или на майка си. И всички хора да кажат амин. Това не го казвам, аз това го казвам стика. Значи проклет всеки, който се присмива на баща си и майка си, и това е край, амин, запечатано. Това е много силно. Не знам за вас, аз не искам моите деца да бъдат проклети. Аз искам да бъдат благословени. И затова не ме интересува дали някои хора ще кажат, о, вие сте твърде крайни, вие сте твърде изостанали. За какво живеем ние? За одобрението на хората или за да бъдем одобрени от Бог? За какво живеем? За да могат хората да са доволни от нас или за да могат нашите деца да бъдат благословени? Това е което казва Божието Слово. И доскоро не бях се замислил, но замислете се, 10-те Божии заповеди може би са подредени според важността им. Защо? Защо така се мисли? Ами защото когато питат Исус коя е най-великата заповед, той дава тази категоризация. Той казва, първата заповед, най-голямата е обичай Бог, нали? Почитай Бог, обичай Бог с цялото сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум и така нататък. И втората заповед, обичай ближния си както себе си. На тези две заповеди, трябва да говоря по-бавно, но ми тече мисълта, на тези две заповеди се основава целият закон. И ако погледнете 10-те Божии заповеди, ще видите, че първите 4 се отнасят за нашите взаимоотношения с Бог и останалите 6 за нашите взаимоотношения с хората. И ако погледнете заповедта не убивай, тя е на 6-то място. Заповедта не прелюбодействай, тя е на 7-то място. Заповедта не кради, тя е на 8-то място. Знаете ли коя е заповедта преди тях? Почитай баща си и майка си, тя на 5-то място. Дали, сега ще кажа нещо изключително шоково, дали за Бог да имаш неуважение към родителите си не е по-страшно от това да убиваш, да крадеш и да прелюбодействаш? Вау!
Може и да греша, но дали нарочно не е сложена тази заповед преди другите три? В смисъл, в момента не омаловажавам изобщо кражбата, убийството и прелюбодейството. Абсурд! Исус казва, че нито прелюбодейците, нито крадците, нито убийците ще влязат в небесното царство. И между другото, за две от тях може да лежиш в затвора. Така че това са сериозни грехове. Обаче тази вечер аз не свалям сериозността на тези грехове. Аз по-скоро искам да ви вдигна сериозността на този грях, да не почитаме родителите си. Дали това не е по-сериозен грях в очите на Бог? Защо мисля така? Ако погледнете в първо летописи, ще видите, че там се говори за Яков, който има 12 сина. Първият син се казва Рувим. Първият син Рувим показва неуважение към баща си и когато идва в края на живота си момент Яков да благослови синовете си, виждаме, че поради неуважението на Рувим към баща си Яков, той изгубва първородството, благословението на първородството. Втория и третия син, Симеон и Леви, за тях четем, че един ден отиват и убиват неоснователно един човек. Неоснователно! Хващат го в засада и го убиват. Това е доста сериозно. Обаче тяхното наследство не беше отнето. Доста сериозно, нали? Рувим го е загубил, без да убива или да краде, обаче понеже е показал неуважение към родителите си. Друг случай има, когато четем Битие 9 глава. Там е момента, в който нали, всички знаем за потопа, за Ной. И след цялото това време, което е трябвало да стоят в този ковчег, идва момента, в който вече потопа преминава и Ной вече излиза от този ковчег на завета, не ковчег на завета, ми новия ковчег, извинете. Излиза вече на суша, смисъл се толкова месеци, излизаш на свобода, сърцето му се зарадвало и се казва, че той се е напил. И се е напил и знаете, като се напивате, какво става? Не хубави неща. Човек загубва здравия си разсъдък. Между другото, за това Библията казва, че не трябва да се опиваме с вино. Се казва, че пияници няма да наследят Божието царство. И първородният му син, първият му син Хам, отива в пещерата и го вижда гол. И излиза от пещерата и отива и почва да разправя на другите двама сина, на братята си, баща му какъв загубеняк е и какво е направил. Четем, че другите двама сина обаче взимат едно одеяло и влизат в пещерата, обаче в нея култура да видиш голотата на баща си е било огромно унижение, огромно неуважение. И за да не видят голотата, те се обръщат с гръб и тръгват с гръб и покриват с одеялото голотата на баща си. И знаете ли какво се случва в края на живота на Ной? Когато идва време да благослови синовете си, той не благославя Хам. Хам оставя без благословение. Той благославя другите си двама сина. Така че това е много, много сериозно. Третата власт, която е над нас, са обществените власти. В 1 Тимотей 6 глава 1 стих се казва: всички, които носят хулмото на робството, трябва да показват на господарите си малко уважение. Това ли се казва? Да показват малко уважение, това ли се казва? Не. Да показват какво? Пълно уважение. За да не се хули Божието име и нашето учение. Обществените власти, както казахме, това са учители, треньори, работодатели и така нататък. В днешно време ние нямаме робовладелци. Нямаме... И между другото, много често, когато в Библията се говори за роби, в него време не всички роби са били, както ние разбираме, насилствено роби. Много от тези роби, за които се говори, са били хора, които не са могли да се издържат в живота си. И тогава са започвали да работят за някой богат човек и те са ставали част от дома му. Те са работили в дома му, в замяна на това са получавали подслон и храна. Но това не е бил насилствен труд. Това е било просто един от начините, по които бедните семейства да се изхранват. Така че ако някой ви казва: о, Библията поддържа робството, той не знае за какво говори. Защото дори в този контекст, който говори Павел тук, той не говори за насилствено робство. Той говори за този контекст на робство, където това ти е един вид професия. Да почиташ обществените власти. Знаете ли какво означава? Това означава да работиш, да учиш или да тренираш, така сякаш твой работодател е Исус. Така сякаш твой учител е Исус. Така сякаш твой треньор е Исус. Това означава да работиш на твоята работа, все едно фирмата е на Исус и той е твой работодател. Това означава да отидеш в училище и да учиш така, сякаш това училище е на Исус и ти имаш привилегията да бъдеш това училище и твой учител Исус.
Това означава да тренираш на мястото, на което тренираш. Все едно Исус Христос ти е треньор и той притежава школата, в която ходиш да тренираш. Това означава да почитаме обществените власти. И сега може ми някой си каже, Дани, откъде ги измисли тези неща? Не съм ги измислил аз. Библията казва в Колосяни 3 глава 23 стих. Каквото и да вършите, работете от цялото си сърце, така сякаш се трудите не за хора, а за Господа. Помнете, че Господ ще ви даде вашето наследство като награда. Служете на Христос, истинския ви Господар. Само се замислям, какво ли би се случило в живота ни, ако утре отидем на работното си място и работим сякаш Христос е нашия работодател? Какво ли би се случило в живота ни? Какво ли би се случило с хората? Как ли биха мислили за нас, ако отидем в нашите си училища и учим сякаш сме в училището на Исус и Той е нашия учител? Какво ли би се случило в живота ни, ако отидем и тренираме така сякаш Исус е нашия треньор и ние сме в Неговата школа? Това ще промени нас, това ще промени бъдещето ни, но това ще промени вратите, които ще се отворят пред нас. Ще каже ли някой амин? В Римляни 13 глава, 7 стих се казва: давайте на всеки дължимото, уважение на тези, на които дължите уважение, и почести на тези, на които дължите почести. И това означава, че дори вашия началник да е най-неквалифицирания, дори и да взима недобри решения, вие да не ставате част от компанията, която се събира там в обедната почивка, в този шеф за нищо не става. Какво това решение да го взема? Моля се, не ми разправя. Ти знаеш ли той какъв е? Ти знаеш ли на мене какво ми каза? И да започнете да говорите зад гърба му. Това е неуважение. Това е липса на почет. И когато го правим, знаете ли какво се случва? Ние приемаме този дух. Това е дух, това е отношение, това е култура. Това е изключително заразна култура, от която трябва да бягаме. Това е културата на ада. Всъщност, знаете ли каква е тая култура? Това е същата култура, поради която Луцифер беше изхвърлен от небето. Това е много сериозно. Всеки път, когато ние започнем да говорим зад гърба, да заговорничим, да клюкарстваме зад гърба на човек в позиция, ние изпадаме в същия дух, в който изпадна Луцифер, когато се надигна против Бог и започна да убеждава всичките небесни същества: о, аз съм по-добър от него, той не е толкова добър, колкото си мислите. Той не става, дайте на мен да управлявам, застанете зад мен, аз съм по-добър от него. И заради това той беше изхвърлен, заради това днес има тая борба между добро и зло, или както искате да наречете. И всеки път, когато ние влезем в такъв режим, ние влизаме в духа на Луцифер. И четвъртата категория власти от хората, които са над нас, другия път ще говорим за тези, които са равни на нас, тези, които са под нас, но това са църковните авторитети. И както ви казах, другия път ще говорим в дълбочина за това, но това е изключително важно, защото твоята почет към авторитетите, които са твои духовни авторитети, зависи благословенията, които ще получиш. Както ви казах, може да си до най-помазания човек, но ако ти нямаш почет и уважение към него и дъра, който Бог е вложил в него, ти няма да получиш нищо. И знаете, аз знам това по себе си. Когато и отида и седна да слушам някой проповедник и аз имам огромно уважение към него, това служи толкова силно на живота ми. И винаги, когато изпадна в позиция, в която нямам достатъчно уважение, и така го поглеждам недоверчиво и го поглеждам отгоре и съм изкушен да си мисля, той кой си мисли сега, че аз не успявам да получа благословение от него. Това означава, че, и аз го знам по себе си, когато ходя да служа на различни места, хората се отнасят по различен начин с мен. И нека ви кажа, аз съм, тези, които ме познавате по-близо, аз съм от хората, които се чувствам изключително неловко, когато хората започнат да ми служат. Нали, бил съм на места, където паркираме в църквата, отварят ти вратата, взимат ти багажа, взимат ми, нали, аз не си нося Библия, но носят ми таблета, при което, нали, аз мога да си нося таблета. И ми е неловко, и това не е нещо, което го търся, даже ми идва да каже, моля се, да, не ми наричай пастор Дани, пастор Танев, не дай се Боже. Просто ми кажи Дани, аз съм просто човек като тебе. Обаче, говорейки, изучавайки Божието Слово за всичко това,
искам да ви кажа, че може би аз трябва да се покая за някои мои разбирания в тая насока, защото може би не съм отдавал достатъчно важност на тази тема за почита. И в някои моменти Бог ми казва, не, ти трябва да се замълчиш и да оставиш тези хора да ти служат. Защото ако ти им забраниш да покажат почет към тебе, ти ги лишаваш от благословения, което могат да получат. И аз знам, че когато съм бил на места, на които хора ми служат, те ме слушат по различен начин. Те приемат от мен по различен начин. Това създава атмосфера, в която аз служа по съвсем различен начин и толкова много мога да дам, и те толкова много мога да получа, че когато си тръгна, тези хора са изключително благословени. И после мога да отида на друго място, аз съм същия човек, със същото помазание, със същия дар, със същите знания, обаче тези хора нямат почета, поради което нямат очакването, нямат атмосферата и тези хора получават много малко. Аз съм бил около хора, които са в такава позиция в живота си и аз знам, че поради дъра, който нося в себе си, преживяванията и мъдростта, която Бог ми е казал, ако тези хора могат да разпознаят и да почитат това, което Бог е вложил в мен, не аз, но в мен, техният живот може много, много да бъде благословен. От мъдростта, която Бог ми е вложил, от велилината, която мога да им дам, от объркването, което те имат. Аз знам и Бог ми е дал разбиране за тази област, обаче понеже тези хора не разпознават това и нямат почет, те не могат да се възползват от дъра, който Бог носи в мен. И по същия начин, когато имало хора, които аз съм разпознал Божия дар и съм уважавал и съм почитал, аз съм бил толкова благословен. И причината да мога да бъда тук на това място и да говоря и да служа по този начин е защото съм бил благословен от други дарове, които съм почел, които съм уважил. И това е толкова важно. И го свързвам с историята на Исус. Исус казва, че не е можал да извърши много чудеса. Същия Исус, същия Месия, със същото помазание, на едното място мъртви възкресява, очи се отварят, нали, уши се изцеляват, невероятни чудеса. Отива на другото място. Тук там е някой ще изцели, някой главоболие, боляло гърба, глезене ме боли малко, не мога да спа спокойно, нали? Възкресение на едното място, главоболие на другото място се изцелява. Коя е разликата? На едното място той е бил почетен и дъра му е бил разпознат, на другото място те са го пренебрегнали и казват, кой си мисли, че е той? Така че, почита в нашия живот определя благословението, което ще получим. И причината, поради която говорим за тези неща, е защото искам да бъдете благословени. И не искам да пропуснете благословения, които Бог има във вашия живот. Амин? Нека да се молим. Господи Исусе, ние ти благодарим тази вечер за Твоето Слово. И те молим, Господи, да погледнеш дълбоко в сърцата ни. Защото ние искаме да сме сигурни, че те са пълни с Твоя Дух и носим културата на Твоето Небесно Царство. И ние знаем, че културата на Небесното Царство е такава на почет, на уважение. И Боже, те молим тази вечер, научи ни като църква да бъдем такива хора на Царството. И Боже, погледни дълбоко в сърцето и виж какво има там. И промени това, което е нужно да бъде променено. И може ли всички да кажем, Господи, погледни в сърцето ми, виж какво има там. И промени каквото е нужно. Научи ме да бъда човек, който почита Бог и който почита хората. Алелуя, Боже, ние искаме да бъдем като Тебе. И най-уважителното нещо, което мога да направя тази вечер в края на нашето събиране, е ако ти никога не си приемал Исус Христос в живота ти, в живота си, да ти кажа, че Той те чака тази вечер. Исус Христос е умрял за твоите грехове. Всички сме грешни. И греха ни е това, което ни разделя от Бог. И греха е това, което ще определи нашето отделено от Бог за вечността. Но тази вечер Исус е тук. Дори да стоиш да ни гледаш на твоя телефон или на твоя компютър, Бог е там при тебе и Той те чака да го приемеш. И ако тази вечер искаш да последваш Исус Христос и да знаеш, че отново си в взаимоотношения с Него и да знаеш, че имаш надежда, дори когато преминеш от тая земя, че ще бъдеш в рая с Него, просто му кажи, Исусе, аз те приемам тази вечер. Аз вярвам, че ти си Божия син. И ти благодаря, че си умрял вместо мен за моите грехове. Кажи му, аз признавам, че съм грешен и те моля да ме простиш греховете. Посвещавам се да те следвам до края на живота си.
Благодаря ти, че ме приемаш. Промени живота ми. Аз искам да те следвам. Амин.